Играта Дай 5. Да започваме! Изтегли карта, поеми дъх. Дай ми 5 вида паста. Удари ръката пръв. Макарони, спагети! Фокусирай се! Времето свърши! Няма лесни въпроси, ако имаш само 10 секунди. Забавлявайте се с играта Дай 5. Ръката удари, играта започни. Търсете в Хиполенд. Това е още над 800 супер оферти в каталог с Хипо на училище 2018.